честито ме така, жив и здрав. Хубаво ти пожелавам, много късмет. Аз не съм решил на този ден, ми участвал съм с билети, с моментното откъде на лотото. От 3-4 години играем така. И точно в този ден се учи така, че спечелихме. Причувствах го един месец преди това. Иначе взимах билечето от лавката, прибрах се вкъщи, изтъркахме го и така. Последното число беше 19. Радост голяма. Разплаках се от радост. Писъци, радост, пригръдки, рев и така. Докато излезнах от къщи, дойдох до лавката, проверих ми билета и всичко беше 6. 1 милион. За нас това беше абсолютен шок. Чувството е неописуемо, просто страшно голямо вълнение. И това беше. За старените по-спокойни да бъдем. Спокойни, че си на семейството са спокойни, осигурени така. Екскурзия първоначално, после кола и жилище. Пловдив. Това е за сега. В Пловдив? Да. Защо в Пловдив? Най-хубавия град.